Вие слушате Wake Up and Startup, епизод 7. Здравейте, приятели! Аз съм Николай Найденов и както винаги, вие сте с подкастът за бизнес и предприемачество на България Wake Up and Startup. Не пропускайте да харесате нашата Facebook страница и да се абонирате за предаването в SoundCloud, Stitcher Radio или iTunes Podcast. Така може да бъдете сигурни, че няма да пропуснете абсолютно нищо и ще научавате всичко първи. Здравейте на всички! Днес в предаването ще ни гостува Гергана Гранчарова, създател на LeadersPlay, компания, която предлага интерактивни обучения на деца чрез игри. Здравей, Гери! Ще ни разкажеш ли нещо за себе си? Здравей, Николай! И здравейте на всички, които ни слушат. Благодаря ти за поканата, която ми отправи. Много се радвам, че прие. Конкретно за мен, казвам се Гергана Гранчарова, на 23 години съм от град София. Към момента имам зад себе си 2 стартиращи компании, които са взаимосвързани по отношение на посоката си на развитие. Едната от тях е LeadersPlay, за която спомена. Това е компания, която се занимава с обучения за деца, които са базирани изцяло на метода на игровизацията. За тези от нашите слушатели, които не са запознати с игровизацията, това са обучения, построени на основата на игри и на различни симулации. Освен начинът, по който екипът ми обучава децата, друго интересно за нашата компания всъщност е тематиката, по която преподаваме. Темите, които засягаме, са свързани с предприемачество, с финансова грамотност и изграждане на личностни умения. Като под личностни умения имам предвид презентационни умения, комуникация, работа в екип, изграждане на увереност, лидерство и много други, които заедно с екипа ми считаме, че са доста ключови компетенции за 21 век. Втората компания, LeadersPlay Games, се занимава с разработката на мобилни и бордови игри, които имат за цел да покажат на децата, че забавлявайки се у дома или както сега е доста актуално, примерно на морето, буквално на плажа, могат да научат много нови и интересни неща и да придобият много важни умения за тях, като примерно да могат да вземат навременно решения, да изграждат стратегии и да работят отново в екип дори с родителите си. По отношение на образованието ми, имам зад себе си 2 бакалавъра, магистър и редица придобити сертификати, които са в сферата на управлението, предприемачеството и финансите. И като цяло съм доста активна като човек, обичам да виждам как хората около мен успяват и това е една от причините си, в която дори да имам малко свободно време, когато имам такова, съм ментор на различни стартиращи компании, които често подготвям за инвестиции. Чудесно, много се радвам, че мога да разговарям с такива будни хора. Искам да те попитам, какво те накара да започнеш? Ако мога да ти отговоря с едно изречение, по-скоро това беше личностната ми мотивация за промяна на грозните статистики по отношение на компетентността на българските деца. И под компетентност имам предвид не само това, че те не притежават почти никакви личностни умения, каквито изкарваха всички от тези статистики, ами това, че те буквално не са образовани и допускат изключително много грешки на тестовете, които им дават. И по този начин се зароди идеята за LeadersPlay преди около 2 години. Тогава все още бях студентка. Преподавателите ми използваха метода на игровизацията в нашите лекции и всъщност ни обучаваха на бизнес и на финанси с тях. Бях много силно впечатлена от лекотата, с която всички ние, като студенти, нашата група, успявахме да усвоим материала и да бъдем изключително ангажирани в целия учебен процес. Този опит контрастираше значително с начина, по който протичаше обучението ми в училище и по този начин у мен се зароди идеята да предложа нов начин на обучение, който да е забавен и да бъде мотивиращ за децата. Те да могат да научават колкото се може повече неща с минимални усилия. Темата на обученията, които предлагаме, дойде допълнително, когато аз самата започнах да мисля за реализацията на собствената си идея. Тогава установих нуждата от умения в тази насока и така естествено стигнах до идеята за обучение на деца, които да ги подготвят, да си поставят цели, да ги преследват и да ги постигат успешно. И съответно започнах с различни тестове, за да мога да валидирам идеята си, които потвърдиха нуждата от такова решение и позитивните ефекти, които то би имало върху децата, дори от най-ранна детска възраст. Би ли ми разказала, коя е най-сериозната трудност, която си срещала досега? Когато току-що излизаш от университета, нямаш изградено име и определено си всичко друго, но не е финансово независим, да стартираш бизнес би се сторило като лудост за повечето хора.
За мен определено не беше лудост, беше предизвикателство. Ежедневно срещах се възможни трудности, но може би най-голямата, през която преминах, е да изградя бранда на Leaders Play и да накарам хората да се доверят на екипа ми. Чудесно. А кой е най-щастливия момент? Най-щастливият ми момент със сигурност предстои. Но мога да ти разкажа за няколко ситуации, в които наистина не съм можела да си сваля усмивката от лицето. Много ще се радвам. И може би на първо място това са всички онези моменти, в които родителите и децата ни дават обратна връзка и са истински удовлетворени от обученията, които са получили. И макар и да звучи в момента като реклама, си нямаше на представа колко много SMS и имейли получихме за коледните и за великденските празници от бивши наши курсисти, което всъщност за мен е най-голямата награда, най-високото отличие. И това е една от причините, заради която, въпреки че си казах, че ежедневно срещаме трудности по пътя на развитието на Leaders Play, всъщност продължаваме да опитваме. Друг много щастлив момент за мен беше, когато сформирах екипа на Leaders Play Games. Това са хора, на които имам пълно доверие и усещам подкрепата им постоянно. Случило ми се в 3 часа през нощта да работя по проект, на който определено крайният срок беше много далече, но те всъщност бяха до мен и ми помагаха с каквото могат. Смятам, че наистина е изключително важно да се даде такъв екип, на който да можеш да се довериш и да се отдадеш наизцяло. Би ли ми казал, имал ли са от тези моменти, когато ставаш от масата или от леглото и започваш да работиш по своята идея, а всички хора около теб се чуят какво става? Постоянно си мисля за развитието на бизнеса ми, така че да, определено, имало е много такива моменти, но сякаш хората около мен вече свикнаха с тях и спря да им прави впечатление. При последния такъв случай се събудих в 4 часа през нощта с наистина страхотна идея. Отидох в офиса, работих по нея 12 часа и в момента хората вече я виждат на сайта на Leaders Play. Нека смени малко посоката на разговора и да те попитам, какво носиш винаги със себе си? Телефона си. Определено съм много силно зависима към него. Много от нашите предишни гости също споменаваха телефона като основен предмет, който носи със себе си. Явно наистина той е изключително важен за всеки един предприемач. Ако сега трябваше да почнеш от начало, какво би променила? Какво би направила по различен начин? Не бих променила нищо, защото иначе нямаше да имам възможността да науча толкова много неща за толкова кратко време. Но ако трябва да изведа някакъв урок от това, през което преминах, е, че никога не трябва да правиш бизнес с приятели. Според теб, кое е по-важно? Екипът или идеята? Екипът, определено, защото съм виждала изключително добри идеи, които се провалят единствено, защото компетентността на хората, които стоят за тях, не е на необходимото ниво. Един разнороден и добре сработен екип, което става, разбира се, с времето, може да постигне чудеса и може да реализира абсолютно всяка една идея, независимо колко добра е тя. Както преди малко спомена, за теб екипа е най-важният при сформирането на успешен бизнес. Затова искам да те попитам, как създаваш контакти? Как създавам контакти? Постоянно и навсякъде. Общуването с хора изключително много ме зарежда, но пък напоследък доста работя и започнах да подбирам с кого да се срещам. Може да звучи малко егоистично, но предпочитам да създавам контакти с хора, които имат ясна визия за живота си и могат да ме научат на интересни неща. В общи линии бих искала с хората, с които се срещам, да си бъдем взаимно полезни. А според теб, кое е най-важното качество за един предприемач да бъде успешен? Не смятам, че търпи някакъв коментар, по-скоро целенасоченост. Защото ако не знаеш къде си тръгнал и как да стигнеш до финала, няма особен смисъл изобщо да се подлагаш на цялото това напрежение. Би ли разказала как протича един твой работен ден? Обикновено ставам сутрин между 5:30 и 6 и започвам с онази работа, която изисква пълна концентрация или креативност. Това е времето, в което изграждам стратегии, правя финансови разчети или отговарям на важни имейли. Към 10 часа отивам в офиса и стоя там до към 6 часа. Обикновено това е времето, в което се опитвам да бъда максимално полезна на моите колеги и съответно, ако те имат някакви въпроси или необходимост от мен, да бъда там и да им помогна. След това се прибирам, почивам си малко и довършвам задачите, които са с близък краен срок и висок приоритет. А според теб, кой успява в България? Хората, които имат ясна визия, целеустремени са
и определено не се страхуват от провала. Сега дойде момента за една от най-интересните части на предаването, наречено под прожекторите. Искам да те попитам, какво те кара да продължаваш напред да не се отказваш? Наскоро гледах едно интервю на Стив Джобс, в което той разказва за трудностите, през които е преминал като предприемач. И едно негово изказване ми направи много силно впечатление. Той казва, че пътят на предприемачът е много тежък и е нормално голяма част от хората, тръгнали по този път, да се отказват. Това се дължи на факта, че те не вярват дълбоко в идеята, която стои в основата на бизнеса им. Така че, ако вярваш силно в това, с което се занимаваш, колкото и трудности да срещаш по пътя, не би следвало да се откажеш. А и както ти казах, аз не съм от хората, които се отказват. А кой е най-добрият съвет, който си получавала някога? Говорейки за трудности и провали, много често ми задават въпроса кога трябва да се откажем от това, с което сме се захванали и как да разберем дали то не е започнало да върви съответно в посоката на провал. И това, което казвам обикновено е, че бизнесът не трябва да се гради на емоции, защото зад него стоят числа, които при правилно измерване съответно ясно могат да ни покажат по кой път вече сме поели. Така че най-добрият съвет, който аз съм получавала някога и давам сега, е, че при самото стартиране на бизнеса, освен показатели, които да следим в посока на растеж, е хубаво да заложим и такива, които ясно да ни покажат, че нещата не вървят на добре с бизнеса. Така ще си спестим значително ценно време и пари, които да вложим в следващата си идея. Тоест, иска да кажеш, още от началото да създадем план Б, в който да знаем кога и по какъв начин можем да напуснем бизнеса си. Той не е план Б, той е план А. Той е задължителна част към плана. Коя е последната книга, която прочете и ти направи впечатление? Книгите, които чета, са свързани изцяло с икономика, финанси и бизнес, но един ден ми попадна Проницателят на Анди Андрус. Това е книга за личностно развитие, която може да ни научи на много неща и да ни накара да погледнем ситуациите, в които се намираме от друга гледна точка. Един от най-ценните уроци, които научих от тази книга, е, че за да бъдем успешни, трябва хората да ни харесват и да искат да бъдат около нас, защото само тогава ще ни помагат. Би ли ни препоръчала онлайн тул? Нека да са два. Това са програми за планиране на времето и задачите. Едната от тях е Todoist, а другата е Trello. Човечеството създава колония на нова планета и ти решаваш да заминеш. Но имаш възможността да вземеш само 3 неща със себе си. Кои ще бъдат те? Най-вероятно на тази планета ще трябва да се работи. Със сигурност. Така че лаптоп, визитки и любимата ми книга. Добре, чудесно. На планетата сте подсигурени храната и подслона, имаш 1000 пари и лаптоп. Какво ще направиш през първите 7 дни, за да стартира своя бизнес от начало? Не съм сигурна дали ще трябва да стартирам същия бизнес, защото не е ясно какво ще има на планетата. Но ако трябва да започна да изграждам нещо от нулата, може би през първите 4 дни ще прекарам цялото си време навън, за да мога да се запозная с съществата, които живеят на тази планета. И ще се опитам да ги опозная и да разбера от какво точно се нуждаят. След това бих прекарала 5-я ден върху това да помисля какво всъщност мен ме прави щастлива, с какво всъщност бих се занимавала и кое е това нещо, което има общо между мен и между тях. Това, което мен ще прави щастлива и това, което ще реши някакъв техен проблем. Така че през 6-я и 7-я ден вече ще съм взела решение кое е това нещо и ще започна с изграждането на цялостната стратегия на компанията и разбира се разписването на целите, които да следвам. Идва края на днешния епизод, затова искам да те попитам, като завършик, какво би казала на хората, които ни слушат? Да построят живота си по такъв начин, че да се чувстват горди със себе си. Може би ако те са горди със себе си, то тогава биха се чувствали щастливи. Добре, и последно, как и къде нашите слушатели могат да се свържат с теб? В LinkedIn Гергана Гранчарова и разбира се на имейл g.grancharova@leadersplay.com. Благодаря ти много за това участие. И аз благодаря. Приятели, много ще се радвам, ако споделите с нас какво ви хареса в предаването и какво смятате, че може да се подобри.
За целта ни пишете на имейл info@wakeupandstartup.com или във Facebook страницата ни. Чао от мен и не спирайте да се борите за мечтите си.